И здравейте, YouTube! Аз съм Дестроидо и с мен е Тишко. Кажи здрасти. Сега играем на Stickram. Мултиплеерът. В кой сервер ще влизаме? Намери ли Serious Running? Къде бе? Цъкам мултиплеер, нали? Да, и Serious Running ще ти излезе един сервер. Его. Цъкам го. Влезе ли? Старт гейм да натискам. Не старта ми серч. Чакай, напиши нещо така. Хайде. Влади младено има. Штракни на Search Game и на едно штракаме на Battle Game. 3, 2, 1, да. Готово. Сега? Реди. Да. 3, 2, 1, старт! Паднахме се. Аз съм много слаб на стикър, сега ще се изложа. По-добре да не ме гледат зрителите! И аз се изложих. Оле, точно да. Бах ти, поне съм на второ място. Ай, пак. Първи съм! Ох! Аз съм слабак, бе, поне съм първи. Старт! Сега остава този Стефан да се изчезне от сървъра и сме само с теб. Умрях ти, бе? Ох! Ти ми е много трудно. И сега ще видим резултат. И станах на 4-то ниво. Ай, пак искаш ли? Тишко имаш една точка, то Стефан има 5, аз 2. Аз 6. Намери сървъра Sticky Player. Sticky Plays, да. Пиша хай. Аз написах. Ай, Search Game. Battle Game. 3, 2, 1. Сега! Цъкам реди. Не де, аз и съм там. Късно. Таковам сега. С тея ще бъда. Аз съм сам. Не, 4 сме. Не, как се зъби някакъв тук при мен. Един се щупи главата. Какво правя? Казах ти да клекнеш, не разкачаш, бе. То замина, победина. Как мина на косъм? Аре, умря. Реди. Втора битка. Продължаваме без един. Или той... Бе, човек, те минаха през шибовете и не умряха. Баче, аз не играх, але гледам, завлиял съм се и гледам рекорда. Поне съм първи. Реди. Сега трябва да ме видим. Поне съм готов. Поне съм първи, аз пак готов. Аз за сега тук съм на второ място. Yes, level up. Готов ли си за мултиплеер? Кога станеш готов? Сега не мога. Тя игра и отпочах. Аз играя на синглплеер, докато ти си готов. Бау, чик. Бау! You failed. На този рекорд, на някакъв рекорда му 1200. Не е зле. Не е зле. Всъщност е малко зле. И е първи. Значи... От другите, който рекорд е най-добър е само 500. Един излезе. Аз второ място. Пак.
Ей, 1130! Сам аз. Аз съм на 30 място. Готов ли си? Да, чакай. Само да отида в менюто. Фиг Брус. Влизам в Фиг Брус. Мултиплеер, ай в Sailor is Running. Влязах вече в един. Кой, как се казва? Фиг Брус. И влизам и аз в него, изчакай, стик. Ох, не той бе. Мултиплеер. Да. Напиши нещо. 2, 1. Ай, 3, 2, 1. Не се паднах с теб. Излез бързо. Влязох. Влези или излези? А? Влези или излези? Излязох. Готов ли си? 3, 2, 1. Давай. Паднахме са. И аз. Яко. Реди натискай. Само аз не съм натиснала. Аз сега ще падна. То са шапка. Ти с зелен цвят ли си? Да. Ма как го прескочи ти, бе? Аз знам как се сменя света. Аз не играм много тасти. Оле, човек с един трима умряхме на едно и също място. Взях един от два. Газ. Първи съм за сега. О, Гъс, как ми напрестои. Гъс, скочи ми скочи ми. Оле, умрятел. Аз ти казвам, тук съм назад, много назад. Нула! Яти! Те ли се играете с мен, ба? Нула ли съм аз, бе? Бах ти говоря съм. Добре, поне сега съм пак на второ място. На кой съм то, стях да го изпреваря. Аз падам на последно. Аз така няма... станах на следващото ниво. Ти на кое ниво си? Тишко, на кое ниво си? Не знам. Аз не знам где съм била. Вие с мултиплеер стигам в Stick Bros. И пиша хи. Готов си? 3. Чакай, аз написах И аз 3, 2, 1, старт! Паднахме се. Реди, гол! Знаеш ли, че от тук можеш да гледаш на хората в Фейсбука, де се играят. Как? В мултиплеер, нали, отстраните изпуска хора. Дам? Цъкаш на тях и те там се Гад! Готино. излезе пуст. Бам по тиквата. Бе! Какво гръмна те, бе? То щупи той режещото. С обувките си. Щупи режещото. Дисковете. Да. Бах ти пича. Сънях си обувки. Те ми ги рекламират да си ги купя. Когато там не убиват на сингъл. Сега не видим човек мира през такова. Искаш да кажа? 1500 му рекорда, те ли? Ноля. Не, той още не е свършил. Не, бе, де ти викаш. Там имал някакъв с 1500 рекорд. Да. Ами аз му го минах. Да. Ма ти гледаш ли мен, само аз съм останал жив. Да, ама не знам как да сменям хората, които гледам. Гледах един Алекс бота, този дето беше за тебе, дето мина през стените и такива. Ма той жив ли е още? Не му. Ма не знам, той не те пуска после друг да гледаш. И пък аз не знам как да го сменя. Натискай разни копчета.
Ох, не клекнах. Бати. Пак 0 за мен. Алекс бота чака ви. Точно те ми рекламират. Да си купя Оле как са блъснати двамата. Няма смисъл да играеш. Какво? Това като се блъснеш и двамата няма смисъл да играеш. И аз той щях да кажа, се блъсна нарочно. Как ми блъснеш? Ай! А той да се блъска, бе, тук няма смисъл. Ох, че се убих това. 4, 3, 2, 1. Ей, дигнах ниво. Ай, пак мултиплеер. Още един път такова ми и спирам епизода. Йой, нищо. Ай, спирам епизода, последно. Stick Plays, чули? Аз вече влязох в серия страни. Влизам и аз там. Battle Game. 3, 2, 1, сега! Не, излизам, нямата. Защо бяхме двамата? Ей, yes! Вече почна. Абе, това е последно тичане и това е. Може пак с някаква мексиканска шапка. Сега искам да изкочим високо. Сега тук съм първи. А що не клякаш, бе? Ома гъка, аз съм бързи. Ох! Дали са някъде, няма смисъл да играеш. Ай! Ей, мамка му бе, изпривари ма този. Добре. Блъсни са не един човек. Аре, блъскай се. Нещо си трябва да блъсни. И при нас, човек. Аз още играм, аз тук трябва да блъсни, че го мина. Блъсна се. Ома гъка, пето с рекорд. Колко бе? 1027. Това път нищо спечелих. Ами това беше от мен и от Тишко. Дано ви харесва този епизод. Аз бях Астроидус, с мен беше Тишко и чао!